Идеята е храната първо, както казах, да е чиста, да е малко обработвана. Защото витамини, минерали ние ги набавяме единствено и само чрез храната, но те се загубват при по-висока термична обработка. Затова това, което е философията за тази книга е печене, до толкова доколкото да може да се изпече, варене, много малко варене, с накисване, храната да се консумира с накисване и колкото се може да е повече свежа. С много малко термична обработка, за да може самата храна да ни дава всичко необходимо. Което е абсолютно възможно. Да се храним само тогава, когато сме в добро емоционално състояние. Защото храната става токсична. Доказано е, аз, вярвайте ми, не съм измислила нищо от това, което ви казвам, но съм практик и съм го приложила върху себе си и категорично заявявам, че е точно така, защото така сме устроени, че когато сме ядосани, организма иска да се справи с нещо друго, но не и с храната и натоварваме нашата храносмилателна система. Най-вече е необходимо да имаме разнообразие. Свежата храна ни дава най-много витамини, минерали. Плодовете, това са плодовете, зеленчуците, зърнените храни. Аз говоря само за зърнените, за смисъл за растителната храна, защото съм се убедила, че тя дава всичко необходимо. Но тъй като много се говори за пълноценния протеин, когато комбинираме зърнена култура, зърнена, бобова култура, ядка и зеленчуци, дали са свежи или много леко обработени, ти дава пълноценния протеин, който ни е необходим за тялото. Не е необходимо на едно ястие да бъде това, просто разпределено във времето за деня. Като съответно има си пропорции, в които се... Реда е хубав да бъде първоначално, разбира се, да пиеме водата, или ако не сме пили вода, плода ние обичаме да го ядеме за десерт накрая, но е много фатално, защото той ферментира, тъй като преди това сме поели малко по-тежка храна, той много бързо се разгражда. Плод се яде или преди храна, даже желателно е час-два, или като междинно хранене и затова е желателно да бъде като закуска. Разбира се, винаги почваме с салатата, защото тя най-лесно се усвоява от нашия организъм, най-бързо се обработва. След това варивата, като мазнината, аз лично и тази вечер храната ще ви бъде предимно от мазнини, които са податливи на термична обработка, но ние нямаме такава висока термична обработка, за да не стават канцерогенни за тялото ни. Това са оризовото олио или както в случай използваме? Ние използваме олио от гроздови семки, или кокосовата мазнина. Десерт, много обичаме десерта, ако може да бъде, как да ви кажа,